Първите земеделски иновации през неолита. Как те промениха обществото? Преди хиляди години, в епохата на неолита, хората направиха революционна стъпка, която завинаги промени живота им. Откриха земеделието. Хората през неолита се занимават с земеделие и скотовъдство. От домашните животни са разпространени овце и кози. С течение на времето земеделските знания и технологии се разпространяват на запад и север, преминавайки през Анатолия, Балканите и Централна Европа. До 3800 година преди новата ера земеделието достига британските острови и Скандинавия, трансформирайки местните общества и установявайки основите на съвременната цивилизация. Отглеждат се различни видове пшеница, лимец, ечемик, бобови растения, лози и също събират горски плодове. Първите земеделски инструменти, опростени, но ефективни, дадоха възможност за обработка на земята. Земята се обработва с дървени и каменни уръдия. Реколтата от житни растения се събира с сърпове, които се изработват от рог на елен и са снабдени с кремъчни зъбци, обикновено 4 на брой. Освен инструментите за обработка на земята, камъните за мелене играят ключова роля в живота на първите земеделци. Земеделието доведе до заселване на хората, създаване на първите села и нови социални структури. Земеделието промени коренно начина на живот на хората. Постепенно се отказаха от номадския начин на живот и започнаха да създават постоянни селища. Съвременното земеделие е в основата на осигуряването на храна за нарастващото население на света. Благодарение на научния напредък и технологиите, земеделието днес се е превърнало в комплексна и високоефективна система. Технологиите като сателитно наблюдение, прецизно земеделие и автоматизация позволяват на фермерите да оптимизират добивите и да намаляват загубите. В същото време, съвременното земеделие се изправя пред сериозни предизвикателства. Промените в климата, изчерпването на природните ресурси и необходимостта от устойчиви практики изискват адаптация и иновации.